Пусте хора, аз съм Владо БГ, тук с мене Ванко БГ и днес ще правя епизод на Dream League Soccer. Той се опитва да си изтегне нещо. И така почва Dream League. Ето така почва самата Dream League. И сега той се излиза, че не може да се стигне на игра. Добре, това ще го пропусна. И почваме. Шут на Меси. Добре, къде подавам язо? Как я избих в него. Шут, Меси! Не стана Неймар! Какво е? Вие как можах да пропусна? Центриране! О, най-сетне! Дани Сава вкара. Просто гледай. Той се центрира. Той с глава. И вкара английски. Меси подава на Шави. Шави на някой на Неймар. И сега ще спрем за малко. Клипа на пауза. И добре, драги зрители, след тази пауза продължаваме. Аре бе, на кой поддавам? Стига. Неймар. Неймар шут. Гол. Ами 3 или 4. Да, 2. Тук минават камиони. Нашата тесна уличка. Да. Шут, това е гол, но ще спрем за малко. И добре, драги, знаете, но пак трябва да спрем за малко. Заради гола на Неймар. Неймар шут. Да, не. Stoppage time to play then. Throw in taken short. Plays first half. Let's hope for more. Не, сега второто по време. So we're ready to go again for another 45 minutes. Strong challenge there. Sends it long. Неймар. Neymar shoots. Как нахема не става нещо. Кой е? Вече играем матч, винаги прекръстка. Винаги удра гредата. Винаги
10 на 4. Да, защото само преди удрях. Тук ние сме малки. Да. Той е 12 годишен, аз съм 9. Добре, нямаше нужда да казваш. Ги лъжем с друг беги. Oh, and that's given away. Using the width here. Който друг беги играе 4 He takes the ball cleanly. Има сега фал за нас. Early about. Сега са зад ножица, дали ще стане? Шаби! Xavi. О, не, няма срещу ножица да биш идеален гол. Гол ли вкара? Да, бе. Как бе? Гледай. Как я пак? Ето така. Ето така, гледай. Така. Не, Шаби. It's now 4-0. Шаби го вкара. Сега. Nice work there. Sends it forward. Not a good tackle at all. О, Ванко има фал за нас. Ванко, гледай, Ванко. Дали Неймър ще вкара? Неймър! Гол. От фал. Не знам. Чай да видя. 4, 5 или 6. Гледай сега. 5. Чай. Гледай му хитима. Не е за тя, бе. Ако имаше знаш, ще да викам, бе. Тук ще да стане говорилния, бе. Неймар. На Меси. Шута! Гол! За Меси. Това е 6-0. Които са там отбор. Да. Който отбор. Да. Вече имаме 7 минути и точно 9 секунди. Ох, мале. То сме бара. Виж топката. Да, но Неймар. Неймар извън наказателното шута. Лата пропуск. Не казвам, че е слаб и вилъжа. Абе той не е слаб. Ти си слаб, че не можеш да удреш. Виж сега, тук има грешка на бутоните. Къде подава Мазо? Ето Неймар. Извън наказателното шут. О, как е избил Мазо. Сега, гледай как ще завъртя, гледай. Ще завъртя. Оп. Бе, защо подавам на там, бе? Не. Ей, пропуснах си шанса. Еко пак ги беше с мен. Не ми пука, я. Майнкрафт. Добре, не ми пука. Добре. Това беше всичко от мене. Ако искате да гледате още мои епизоди, не забравяйте да се абонирате за мене. И чао!